Треньорът Илия Кушев споделя след мача на Радина Димитрова. Какво попречи на Радина да победи в първия кръг? Опит в тези големи турнири, за нея това е втори турнир от такъв ранг. Миналата година играят за първи път на 100 000 турнир, тази година 25 000 турнир, все пак е на 15 години. Очакването от нея бяха да излезе да направи един добър и стойностен матч. И за в бъдеще на първо време на по-ниска категория турнири очаквам да играе. Миналия месец влезна в женската ранглиста. На 10 000 турнир премина квалификацията и би пари кръг в основна схема. Мисля, че за сега там е нивото. Просто тук турнира беше един опит да се види на какво е липсва и какво трябва да работи за бъдеще. Опит ли беше и за другите наши тенисистки, които участваха в турнира? Някой със слаят карт? Някои от тенисистките са доста опитни. Диев, Тимова, Вики. Но тази година като цяло Алианс турнира е доста силен. Според нас съм изненадан малко, че е доста толкова силен турнира, но това пък е добре нашите тенисисти да видят къде да работят, колко трябва да се тренира. В другата седмица има турнир пак от същия ранг, 25 000 долара в Добрич. След това има 10 000 долара в Варна. И надявам се нашите състезатели на следващия турнир да се представят по-добре от този. Нашите тенисисти, виждате, на 25 000 долара, че загубват рано. За 100 000 долара нямаме много още тенисисти да се представят. Значи ако стане от 10 000 долара, тогава може да стане и първи. Пак не е гаранция, но повече шанс има. Без спонсори, възможно ли е това? Не, абсолютно не. И тук искам да благодаря на Алианс България, който организира за 20, мисля, че и втора година подред този турнир, който дава възможност на нашите тенисисти да се изявяват и като цяло за да се популяризира тениса. 5000 турнир е добър за нашите. Ако нашите станат по-добри и напреднат в ранглистата... И да, ако има повече състезателки, ако има и в топ 100, не само Цвети Перонкова е сега в топ 100. Ако има и повече състезатели, мисля, че рекламодателите ще имат повече интерес за правят турнири.